Specjala! Czego specjala! Czego specjala! Czego specjala! Czego Какво ти става, бе? Бабо, какво искаш от мене сега? Ами добре, виж сега. Първо се опита да направя ново видео с разопаковането на новите блестящи чорапи, които ми изпрати един брат. С какво говориш? Светлината в стаята беше ужасна, така че трябваше да сменя лампите, да махна сенките. После пробвах различни акри, защото светлината влияе на цветовите, разбираш ли? После си, че е супер готино да добавя малко кафе в самото видео, защото последоват... Добре, и така. Но тогава кутката ми изкочи върху масата и почти разля кафето, така че вземах около още няколко клипа, как той скача в кутки и как се крие в тях. Защото, това е супер било интересно за гледане. Чакай, ти всъщност снима всичко това? Да, разбира се, но не просто снимам, трябваше да оправя всичко. Цветовете, ъглите, филтрите. След това проведих мейл си, един брат ми изпрати предложение да промотира блестящи чорапи. После реши да направя TikTok за това, но светлината пак се промени, така че трябваше да се върне и да регулирам лампите. А междувременно забелязах, че котката се върна на масата и започна да дърпа камерите, така че направих няколко още клипа с него, защото това ще е супер смешно за последователите. Не знам дали да се ядосвам или да се смея. Ха-ха, спокойно, скъпи! Всичко е наред! Освен това, броят на последователите се вдигна с 13 само тази сутрин. Разлях малко кафе върху лизата ми, но стана супер естетик. Така че абсолютно нищо страшно. И после реших да направя кратко видео с котката в кутия, защото това винаги е хит и хората обичат животинки. Разбираш ли? И после забелязах, че светлината пак се промени, трябваше да регулирам. Добре. Добре, трябва да се говоря с някого. Йо, какво става? Брат, не знам как да се го кажа. Майка ми е инфлуенсър. Майка ми като цял акаунт, TikTok, всичко. Какво каза? Какво? Майка ми, инфлуенсър. О, боже, Никола, спомняш ли си Дамян? Дамян, дето смира училища. Не беше защото беше ученици и правеше бутове, а защото майка му реши да стане инфлуенсър. Чакай, сериозно? Да, бе, брат, цялото училище говореше за това. Момчето беше преместено, семейството от цяла месец беше за това. И сега ти казваш, че майка ти има TikTok, си има чорапи, котки, лате, арти, всичко това. Да, точно така. Брат, не, ние дори не сме готови за това. Последствията са непредсказуеми. Като представи си, ако тя започне да получава предложения за братове, ако започне да има последователи, лайкове, можеш да забравиш, ако спокойно сме в къщата. Добре, не знам за какво говориш, но ще си помисля. Айде, чао. Добре, слушай, хора, ще направим на майката на Никола да достигне с 10 000 последователи и с армия бутове, за да мисли, че майката на Никола става известна. Та са тялата последователи, Никола ще буде. Така се това е правен, паниката и съда. Също така, коментарите трябва да са реалистични, ако се почне да идва правдове хаос. Точно това искаме. И хайде, сега да работим. Още не мога да разбера защо майка ми почна да бъде инфлуенсърка. С тия тъпи видеа. Сега и гледам и напълно са отвратителни. Какви са тези коментари? И защо? Добре. Може би халюцинатва. Да. Bla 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 bla
И така, и после като кафе, тая котка маше ми, майка му, мама, скоро. О, мамо, какво правиш, бе? Правя си видео. Да, тук ще справи, виж и данните. Какво му има? Известна съм! Мамо, ти не осъзнаваш ли се всичко това са ботове? Не са ботове, за какво говориш, бе, идиот такъв? Виж какви са ми коментарите, много са реалистични. И виж колко абонати имам. Имаш 10 000. Абе, какъв ти 10 000? Имам 100 000, бе, тапак! Виж, има така! Как ще ви се смееш? Кринчия! Здравейте, хора! Не мога, брачето ти каза, не мога да ничам. Това, което се случи със себе, най-урото нещо, което се пече в моя живот. Спри ми, кажи какво става. Окей, слушай ме сега. Ще ти обясня всичко. Ама трябва да ме слушаш, защото това не е просто едно видео, това е цял процес. Като верижна реакция. Която е извън контрол. Значи майка ти качва това видео с теб като малък, нали, нищо особено. Просто ти говориш нещо, тя се смее, има котка отзад. Обаче алгоритмът го вижда и решава, че това е супер задържащо задържание. Защото има емоция, има дете, има някаква котка и започва да го бута на все повече хора. Продължавай. И не става въпрос просто да го видят няколко човека. Не, това се показва на хиляди, после на десетки хиляди. И хората не просто го гледат, те го гледат по няколко пъти. Пращат го на приятели, коментират, лайкват и алгоритмът си казва: окей, това е хит. И го бута още повече. И точно там нещата стават страшни. Айорима! Никола! Мамо! Здравейте! Не, да кричам тук, спри да снимаш! Здравейте, хора! Не съм обучени, ще те снимам. Значи какво става с това видео? Ще ти обясна, защото явно никой не ти е го е казал. И между другото, ме поканаха на телевизия. Айорима! Алгоритмът го взима, разбираш ли? Той го взима и го пуска на хора, които не ни познават. И те го гледат и го споделят и го пращат на други. И това не спира. И не е само тук. Има хора от други държави, които ме гледат като някакъв мем. Правят ми видеа, правят ми ремикси, взимат ми гласа ми, Махни този телефон от лицето ми. Ама скъпи, спокойно. Веднага!